Здравейте на всички! Намираме се в дома на Иван Вазов в нашия град. Едно емблематично място, както за Сопот, така и за цяла България, което винаги в моето управление съм имал стремеж по някакъв начин да го подпомагаме, да го развиваме, да го запазим като история. Това, което съм направил като постъпки в днешния ден, изпратих писмо до всички парламентарни групи в новосформирания парламент с молба за подпомагане с финансови средства, по възможност с 800 000 лева. Искрено моля всички парламентарни групи и правителството реформирането на бюджет 2023, което предстои съвсем скоро, да заложат по възможност тези средства, с което да подпомогнем тази емблематична къща за всички нас, българите. Нека да не забравяме, че Иван Вазов е патриарх на българската литература. Той е обединител и човек, към който ние имаме дълг. Искрено се надявам всички политици да чуят моят призив и да се отзоват на тази моя покана.